Здравейте, народе! Аз съм Баце Сандев. А аз съм Стела. А вие сте с Питай Баце! Баце Сандев и Стела. В Питай Баце, аз и Сандев ще отговаряме на вашите житейски проблеми, които вас ви мъчат. Ако, разбира се, вие имате такива и искате да разберете нашето мнение, можете да ни пишете в Instagram профилите Баце Сандев, Стела.Павлова или на имейла, който виждате тук, ekbg@mail.bg. Там може да си излеете душата и да ни напишете вашето. Възможно, гледайте да са по-дълги, за да е още по-интересно и да разсъждаваме. Сега ще видите за какво става въпрос. Въпросите, които вие ще ни задавате, ще бъдат анонимни и никой няма да разбере кой ни ги е задал. Така че бъдете спокойни. Можете да се поръчате и от нашия чисто нов мърч. Бъди комичен, различен, автентичен. Симпатичен, автентичен, просто бъди ичен. Ето тук отгоре, мисля, че точно тук ви излиза линк, откъдето можете да си купите нашия чисто нов мърч. Бъди ичен. Дайте лайк на видеото, абонирайте се за наш канал и натиснете камбанката, за да не изпускате нито един епизод на Питай Баце или на пранковите, които предстоят. Нещо ми сърби носа. Това е постоянно. На пари. Чакай! Ха! Понеже тук ми е твърде официално да стоим прави на тази стена и на тази светлина, сега се преместваме в нашето креватно студио. В Питай Баце, както виждате, тук сме си направили супер удобно и уютно. Тук, между другото, това са снимките, които до сега много пъти сте виждали от декора. А това новото сърце... Какво? Това новото сърце от Баце Сандев, подари ми го на 1 май, когато имахме годишнина и направихме 4 години заедно, хора. Ето вижте, това са наши снимки, които сме си постнали в Instagram профилите. Започваме с първата тема. Харесвам две момчета. Добре. Почваме много интересно и обещаващо. Едното момче ме харесва, но май и другото момче ме харесва. А така... Кой да избера? Е, верно ли? Започваме много интересно. Първо, малко ми е странно. Мога да харесвам две момчета, но не да харесвам две момчета да съм във връзка с тях. В смисъл, поне до сега на мен не ми се е случвало аз да харесвам две момчета. Не знам... Ама тя не каза да е във връзка с тях. Тя иска да си избере едно от двете, обаче ми харесва и двете. Еми да. А едното да... Майя харесва... Но и другото Майя харесва. И двете харесват. Да. Ми да се вземат. Ами си и трима. Хубаво е да пишете годините ви, на колко сте години, за да знаем горе-долу какъв съвет да ви дадем. Защото ако е на 7-8, има разлика, има разлика да е на 20. Да. Аз ще те посъветвам да избереш това момче, което те кара да се усмихваш и да си щастлива, защото няма нищо по-ценно от това да си с човека, който те прави щастлива. Според мене, двете момчета едва ли те харесват еднакво. Едното те харесва повече, то си личи. Бъди с това момче, което го чувстваш по-близо до сърцето си, точно както каза Стела, което се държи по-добре с теб. Добре, време за тема номер 2. Как може да не ни дреме за мнението на околните? Вие страдали ли сте, защото слушате мнението на околните? Ми, значи за мнението на околните, за мнението на всички други хора, освен мнението на Стела и на моите родители, мога да кажа само, че изобщо не ме е интересуван, никога не ме е интересувал и няма да ме интересува. Живейте вие по този начин, защото така е много по-лесно на вас. Няма нужда да мислите сега, вие дишах ли правилно, отворих ли се очите правилно. Да, правете нещата, които на вас ви харесват и ви карат да се чувствате добре, а това какво мислят околните за вас и дали за тях е правилно или не, си е лично техен избор. Вие бъдете себе си и хората, които ви харесват и искат да са с вас, те ще бъдат с вас. Аз ако слушах мнението на околните, до сега нито щеше да има канала Сандев, нито Сандев и Стела. Да. Нито нищо, смисъл, щях да се занимавам с коренно различни неща. Преминаваме към следващата тема. Как мога да съм по-спокоен и по-весел? Всеки ден съм в гадно настроение. Аз също има дни, в които не се чувствам добре и не ми е весело. Просто има такива дни, в които човек е тъжен или саднат. Според мен, ако просто всеки ден ти е гадно, трябва да промениш нещо в ежедневието си и да се опиташ да разнообразиш по някакъв начин живота си. Знам, че много от вас не осъзнават колко са важни малките неща в живота. Дори залеза, изгрева, да се зарадваш на едно цветенце, което виждаш е красиво, да видиш природата колко е красива, деня колко е слънчев,
В смисъл, това са неща, които всеки ден... Не оценяваме, да. Да, при номинавате ли за даскал, или за работа, отивате. Човек, когато е погълнат от ежедневието си, от рутината си, не ги вижда тези неща. Обаче, независимо дали сте на 8 години или сте на 88, радвайте се на малките неща от живота. Ако имате родители, и майка, и баща, защото знаете, че някои нямат или майка, или татко, някои нямат родители. Това са, в момента говоря, много страшни, гадни неща, но това е живота. Ходете и прегърнете майка си и татко си. Радвайте се на нещата, които имате, защото утре може да ги нямат. Не приемайте абсолютно нищо в живота като даденост и като нещо, което то си е така. То така, както е дошло, може и да си тръгне. Тъй като първи епизод на Питай Баце е спонсориран любезно от MrGadget.bg, където има супер много джунджури. Виждате сайта в момента, може да си поръчате от там много яки неща на промоция. Виждате в момента една много яка фитнес гривничка часовник. Водоустойчива фитнес гривничка. Абсолютно. Има и най-различни екстри, които като си я сложите, както виждате, сега ще ви покажа, свети и зелено. Вижте. Свети така зелено, защото когато си я сложите ето така на ръката, измерва постоянно вашите жизнени процеси, кръвно налагане, крачките извървени в метри, измерва вашия пулс, както и изгорените калории. А въобще взето е супер яка джаджа, особено за тези от вас, които спортуват, независимо на колко години сте, може да се поръчате само сега на промоция с промокод SANDEVSTELA15, виждате го изписан. Отивате в Мистер Гаджет, въвеждате промокода SANDEVSTELA15 и се взимате на промоция. А тя отделно е на промоция, още друга. Самата гривна има и приложение, онлайн приложение, което можете да свалите на вашите телефони. Поръчайте си, няма да сбъркате. Време е да преминем и към следващият ни въпрос. Здравей, Стела! Ако случайно въпросът ми не е в клипа, искам да попитам какво да кажа на гаджето ми. То постоянно ми говори за бившата ми. Наистина трябва ми съвет. Послепис, с Сандев сте най-яките. Благодарим, че мислиш така за нас. А относно това, че гаджето ти постоянно говори за бившата си, моля! Извинявай много, обаче ако Сандев постоянно ми говореше за бившата си, може би ще я го... Не, че аз това нямаш да направя с тебе, ако ти говориш. Не, аз, ако наистина Сандев говори постоянно за бившата му, аз бих го изслушала, бих го попитала какво го мъчи, защо има нужда той постоянно да говори за нея. Аз лично бих те посъветвала да седнеш с него на почаша винце, ако сте над 18, или на почаша сок, ако сте под 18, и просто да обсъдиш това, което теб те мъчи и на теб не ти е приятно. За мен няма нищо по-ценно в една връзка, когато има някакъв проблем, той да бъде изговорен. Аз мисля, че ако той ти говори за бившата си, обаче постоянно те сравнява с нея, има един добър вариант, един лош вариант. Добрият вариант е, ако говори постоянно и те сравнява с бившата си, обаче добрият вариант е, ако ти си по-доброто. И той казва, ми бившата ми, примерно, не ми правиш такива хубави бъркани яйца. Като теб. Като теб. Но има и втори вариант, който е по-кофти, ако постоянно те сравнява, обаче бившата му е много по-добра. Примерно казва, еми бившата ми правиш и по-хубаво кафе, но пък аз мисля, че като цяло не е много добре по принцип да се говори за бившите в текущата връзка. Най-добре е да седнете и да му кажеш всичко, което те мъчи. Продължаваме напред. Аз харесвам едно момче от 2 години. Една моя приятелка му каза и аз започнах да се крия. Той знаеше и аз излъгах, че не го харесвам. Какво да направя? Най-вероятно е от 10 до 15 годишна. Така 10, ми се струва. 10. Ако можеш да събереш ти сама смелост и да му пишеш или да го накараш да излезнете двамата с него, за да се видите и да му кажеш, че си излъгала, защото ти е неудобно и си се притеснила, защото твоята приятелка те е изпортила. Макар че не дей да се сърдиш на твоята приятелка, защото според мен тя е постъпила добре спрямо тебе, като искала да му каже. Просто ти не се притеснявай толкова и излез чувствата на момчето и не ги крий. Според мен твоята приятелка искала да ти помогне. Да, защото е знала, че ти си много срамежлива и отишла и му казала така и така и така, тя те харесва. Абсолютно. И се опитала да забърза процеса. Да ви гаджоса. Обаче, от друга страна пък, ти не знам дали си казала, че си толкова срамежлива и че това ти е неприятно, ако той го знае. В смисъл, може би трябваше да го кажеш, но в крайна сметка той вече знае. Какво да правиш? Той вече знае. Да, след като той вече знае, няма какво да криеш повече. По-добре, според мен, пиши му или най-добре, директно му кажи,
аз те харесвам. Или просто ти ще видиш във времето той как се държи с теб и ако и той те харесва, гаджета! Гаджета! И така, хора, това беше всичко от днешният първи епизод на Питай Баце! Искам да кажа само, че Питай Баце не е Питай Бацето, Баце Сандев, а това е като Питай Човече, Питай Баце. Е, това е, да, Питай Баце. Това е просто обращение. Към вас. Натиснете камбанката, за да ви излизат известия и да разберете какъв ще бъде нашият втори епизод. Не забравяйте, че ние се обичаме. Обичайте се и вие! Ма!